Здравейте, приятели! Както знаете, аз съм отново в Пазарджик. И това ще е втория влог. В момента отивам, излизам с един приятел. Най-вероятно след докъм половин час, един може би, ще снимам. И не е до толкова, къде се е наврял. Него тук. Тук тротуарче, той се навря с колата. Да. Снимам първия клип на... Знаете какво? Clash of Clans. Да. Смисъл ще ги кача един след друг. Може би ще качиме сега веднага след като го снимам този влог. Ще го кача. И след това... ще снимам клипа на Clash of Clans и ще го кача най-вероятно след около час след като е качен влога. Гледам да не снимам много, да не качвам много кът, но след обед да не качвам, не знам, някакво такова. По-скоро на обяд, ако качвам нещо и рано сутрин, да. Тук има едно злато. Беше пръза малко. Да. В момента вървя и хората си ме гледат странно. Си викат, това какво правя? Това си говори на телефона. Знаете, някой като ме пита, трябва да му кажа. Аз съм влог. Не ме са ти. Да, както казах, ще снимам на Clash of Clans. Ще видя. И ще си изтегля, може би още една игра. Знам, че ще трябва да видя каква ще бъде играта. И... един човек седеше и ме гледаше много странно. Това си беше просто, което ме гледаше. Да. Ще си изтегля една още игра. И... най-вероятно ще снимам клип. Утре. Най-вероятно утре, защото ще тръгвам за София. Сигурно към 7-8 часа вечерта. Ще имам време. И да го аплаудна и да го снимам, смисъл. И да го аплаудна. Трябва да видя как да си правя там. Тъмбнелите, защото малко тъп така, само с някакви тъпи изрязъци от нали, това видеото голяма глупост. Да, както и да е, погледнете какви са къщите, в смисъл, това е врата на гараж. Много, много отчаиващо. Бах ти дъртата кола, как ти да е. В момента вървя към един приятел. Той мързо и каза, че... просто каза, че е мързо, в смисъл. Не му се излиза веднага. Да съм бил отишъл пред тях, точно това правим в момента. И... о, да. Да, трябва да го видите. Не знам, може да ви хареса, но... ето това там, виждате ли го? Ето този трабант. Е по-стар от всички. Много по-стар. Надявам се този път качеството да е доста по-хубаво. Защото мисля, че оправих настройките. И в момента снимам видеото на HD. Не съм много сигурен доколко ще се аплаудне на HD. Но се надявам да е поне на 480, защото е отвратително на 360. В смисъл, аз го видях. Видя го и на 360 титул. И излизам на голяма улица. Ето, много празна. Вижте, няма нищо. Та, вървим си ние към един приятел. Хората ме гледат странно. Имам чувство, че аз съм някой
пахти от качеля. И като си пахти от качеля, какво си ти? Какво си говориш на телефона? Е, имам една новина за вас, хейтери мръсни. Аз снимам влог. И ми харесва. Какво знаете ви, а? Какво знаете? Мама ви мръсна. Както и да е. Това не трябваше да го казвам. И също така съм решил да направя едно супер устаряло нещо. И това е трайно това в чалендж. В смисъл просто да пускам такова. Пускам фейскама, пускам някакво видео в YouTube и гледаме някаква тъпотия, смисъл някаква пълна простотия, която и аз не знам каква ще бъде. Просто пишеме нещо и ще гледаме някакво тъпо видео. Прочетете този надпис. Просто го прочетете. Толкова е вдъхновяващо. Направо ми докарва, огразвам. Право си казвам. А? Страхотно. А това там трябва да е гараж. То там има една... Има една дупка. Една шибана дупка. Как ти да е? Просто този надпис беше велик. Хората си ти ми гледат странно и се чудат. Какво правя? Толкова е забавно просто. О, боже. Пазарджик е град с много, много богати дядовци. Те нямат никаква представа какво правят модерните технологии, като телефони, камери, телевизори, стационарни телефони, деца. Не, бабси, за децата. Не, бабси. Ето това там. Няма да се види. Трябва да приближа. А, фак! Аз какво виждам така? Чакай, защо го виждам толкова далечено? Както и да е. Това е телекийна врата. Можете ли да повярвате? Една шибана телекийна врата. Да, толкова скапана телекийна врата. Това най-вероятно е къщата на някоя баба. Просто хората си влизат. Грабват си я. Е, така, ограбват я. Много ги е бе. Както и да е. Точно съм пред моя приятел. Добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Пълнете видеото. Лайк, сабскрайб. Коментирайте. Споделяйте. Да може да се разрасне. И така. Чао от мен, Румен Чугейник. Чао.